Bora, a sunt Mega 4.0 și nesc și graem Minecraft. Dacă sunt v sveta. Zeh si mnogo zeh dirt. И видите, че съм умирал вече. Видите, че левелът ми е по-малък. Така, подобрих къщата след 400 падания. Не са 400, на 20 падания. Да, 20 бяха и просто плачах. Не плачах, ама не. Така. Сега какво трябваше... Чакай, искам... Ще спра клипа, докато проверя в честа дали имам още дърт. Изгледа, че нямам. Така, нека да продължавам към епизода. Тутру... Така. Излизам. Аз първо... Така. Шонг. Падам във водата и ако дещо бе да падне, просто почвам като вуд. Така. Не. Така. Уп, праси. Прасчо. Злявам. Ну, обичам те. Така. Още едно прасе. Прасле. Рунтавил пошлета. Искате ли клип на TikTok? Така. Помиш. Хуйо! Хуйо! Не, овцата не се служава. О, ти не смеш да бъдам. Така. Така. Още едно прасе на това ще го посъда. Пощадявам прасета. Еха. Добре, изгледай, че се намери корабче. Аз па корабче. Островчета. Няма се изгуба. А, ето ме тука. Така. Така, сега. Риск. Само някой да не ме удави, защото... Да, зомбите ме гонят. Па-па-па. Ха-ха. Пак ако ме напънете, ще ви. Семейство Делфин. Така, да оставим семейство Делфин. Упу-ру-пу-пу. Добре. Аз тук само се разхождам. Така. Ще взема стъкло. Айде 12, ще ме стигне. Да, това мисля, че ще ми трябва за торта. Като бием драгона, ще ядем торта. Малко да приготвя за торта. Ето торт. Чай да нападна тук, че ще ме изядат. Абе, що не? 8 камъни ми трябват. Пет.
6. Към 8, точно. Към сега си отивам вкъщи. Еха, тези много добре са направени. Ола. Само приятелите ми да не дойдат. Оп, взех и това. Ай, тупа става нощ. Защо и не съм очуден? И за жалост съм без фейсбам. Блула! Бързо, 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 бързо. Шерек, давай, давай. Па. Може да се прибираш от дома. И зомбитата, и крипър, и тези неща да ги махнеш. Така. Чуй, давай, можеш. Аз на колко километра съм извън къщата си. Поръжен съм. Също крипър и зомбита. Сега на този клип ще бъде с фейлове. Да, той е с фейлове! Той е с фейлове. Бла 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 бла. Оставете ме намира! Спри, че зомбитата да са много. Семет. Туру ти ти. Турururu. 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 Уруру. А, какво? Опа-па. Оружен съм. Зомби шут. Бам. Барабам. Опа. За моя къща. Кофти. Барабан-бан. Бре, лягай да спиш. Жас, това беше наистина много смешно. За мен е де. Много изморително. Ох, леле. О, ето. Кой е тука? Ще го бия. Забени ли? Умря ли? Да, помрял е. Други приятели, които са ме гонили. Бейс Крипър. Младца Крипър. Крипиранг. Крипър, нали сме приятели? Че, не, приятелите още ли са там? Така. Ето го. Пешо. Братко Пешко. Пешо. Правиш Пешо. Виждал двама мълчагани. И те са станали водни зомбита. Пу-пу-пу-пу-ру-ру. Добре, нека да слагам печката. Опа. Забих се в едно дърво. Бре, тази печка някъде ще я сложа вътре. Ето, тук го унищожавам. Слагам го тук. Тивам в инвентара. Тук. Лего. Тук. Съндък. Кожа. Три кожа. Трябва ми броня. Тук. О, пясък, да, пясък. Трябва да го гория. Да гори. Ето ги въглените. Аз съм
Haide, ce trebuie? Eu ia piesec și bădă zăpoci, căut. Bugdăio. Că tu vă stă căldă și te slăjă. E tu, tu ca. Macu, Светлинка. Вот помислих, че горе има кокошка, ще я да кажа кокошка. Само и крипър да ме дойде. Или тук крип. Крипър. Нали не си тука? Нали си добро момче? Да, знаеш, не си тука. Към втори, втори левел. Пока. Ото пък готов. Той е готов. Той е готов. Бом. Бомба. Така, махам светлината от тук. Ето тук няма. Тук е много слабо. Така. Тут-турут. Турут. Турут-турут. Денко. Той да се затварям. Така, дървенце. Браво. Браво ми трябва. Ето го бървото. Аз снимам ли изобщо? Да, снимам. Така, браво. Бър. Ето тук ще го сложа за малко по... Ще си направя ставичка. Какво ме пречи? Така. Една мини стая. Ето ми давайте и ми пишете в коментарите, т.е. дайте ми идея какво да слагам в, какво да слагам в тази стая. Пуп. Пупи пап. Хайо. Айде. Аз като някаква база си ги правите. Отделни стаички. И дървото няма да ми стигне. Тук го слагам. Да. Да отивам за дърво. Този господине, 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 какво продавате, господине? Много интересни неща, но тебе ще те затворя ето тук. Ти си ми затворник. Ти си ми затворник. И ламата дойде. Ламо. Айде и още една лама. Ма, този има... Да, можете тук да се наврете. Разбира се, нали сте ушлами. Ага. Ага. Ето. Ламите тук ще се забират. Събиране на лами. Така. Пупурупупу. Хей, имах дълго домашно и не успях да... Не успяхме да играме с Влади, защото и той има дълго домашно.
Копая. Добре, успях. Тежко пая нечи дърво. Така. 20 дърво. Това сигурно ще ми стигне. Параба бап. Бап. Бап парап. Е, може това да е баня. Е, баничка. Аз по баничка. Бания. Yes. Бу. Бум. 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 Ох. Какво? Добре. О, какво? Аз помислих, че това ще ми свали кров. Така. Наистина, искате ли това да бъде туалетна? Ако искате, добре, съгласен съм. Само проблемчето е, че нямаме светлина, затова ще взема малко колд. Колд. Кал. То ще им даде по 4, затова едното ще... Другите няколко ще ги сложа някъде. Пу-пу-пу-пу. Ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Така. Айде, близ тази стайчка. Ето тук. Аз ще ги сложа ето тук. По ъглите. Да не се призовават чудовища. Е, това стана наистина много модерна къща. Така. Какво ще чим? Дърво. Добереш ще шпалми ме дървета. Ето тук едно. Да знаем, че тук има, има един вилиджор. Вилиджор. Ох, трябва да хапам. Насаме ще си хапвам. Не, толкова бучета ще ни стигнат. Ами я ще завърша с епизода, като довърша тази стаичка и така. И да, кратък клип. Не. О-оу, стинки! Стинки. Така. Трябва да скрия виледжора! Тутур. Спокойно, виледжор! Ще те спася! Само ламите да влязат тук. Така. Безопасности! Аз влизам вътре. Безопасности! После ще ви освобода. На края на клипа ще ви освобода. Защото вие сте хора. И аз съм човек. Вау, заспах с дърво. Което изглежда на Roblox. А да, и ако не сте ме посетили... Опа. Е, защо съм си сложил тук да снимам? Ако не сте ме посетили другия канал, той е по-мендона черта 672, където снимам на Roblox. Да, и тук съм снимал на Roblox, но там ще снимам повече клипове на Roblox. Тоест, това ми е канала за Roblox. Така. Така. Ако има зомби виледжер, бих го ударил. С удоволствие. Еле другите ни приятели като крип. Крипор. Безопасност ли сте, сур? Кажи ми. А, добре. Стихи. Така. Нека да завърша при най-хубавата стая с край на видеото, разбира се. Дойда. Еми хора, ако ви е харесал клипа, струшете! Опа, струшете! Струшете лайк бутона, абонирайте се и както винаги ще се видим в следващия клип. Бай-бай!